Здравейте! Аз съм инженер Диана Илиева и в тази презентация ще ви представя някои от мерките за защита, свързани с експозиция на работещите на химични агенти. Тези мерки за защита са посочени в Наредба 13 от 30 декември 2003 година за защита на работещите от рискове, свързани с експозиция на химични агенти при работа, която въвежда минималните изисквания за защита на работещите. Отначало нека да въведем някои основни термини – химичен агент, опасен химичен агент и дейност, включваща химични агенти. Химичен агент е всяко химично вещество или съединение, което самостоятелно или в смес присъства в естествено състояние или се произвежда, използва или отделя, включително като отпадък при производство на дейност, независимо от това дали е или не е произведено и дали е пуснато на пазара. Опасен химичен агент е всеки химичен агент, който отговаря на критериите за класифициране като опасно вещество или смес. Като дейност, включваща химични агенти, трябва да се има предвид всяка една дейност, при която се използват химични агенти, включително и съхранение, както и когато химичните агенти са резултат от дейността. Класификацията на опасните химични вещества и смеси е посочена в два нормативни акта. Първият е регламента CLP, регламент 1272 от 2008 година, който въвежда класификацията, която в момента е валидна при веществата. Когато говорим за смеси, все още се прилагат директивите и класификацията е описана в наредба за реда и начина на класифициране, опаковане и етикетиране на химични вещества и смеси. Тази класификация ще се прилага до 31 май 2015 година, след което всички и вещества и смеси ще се класифицират само по регламента. Най-общо, веществата и смесите се разделят на три групи – физични опасности, опасности, при които може да се стигне до пожар или експлозия, опасности за здравето и опасности за околната среда. Това, което веднага може да ни насочи каква е опасността на дадено вещество или смес, е символа или пиктограмата. Символ се наричат знаците, които са на оранжев фон. Те са по директивите и що се отнася до смесите, все още са валидни и се прилагат, както казах, до 31 май 2015 година. Пиктограмите, знаците, които на бял фон с червен кант показват каква е опасността, вече се прилагат за веществата, може да ги видите в информационните листове за вещества и само те ще продължат да се прилагат от 1 юни 2015 година. Как могат да попаднат в организма опасните химични вещества и смеси? Най-общо по три начина. Чрез вдишване, през кожата и през устата. Най-бързият път за постъпване в организма е чрез вдишването. Опасностите за здравето могат да се разделят на няколко типа. Първо е токсичността. Или, както най-често може да използваме думата, това са отровните химични вещества и смеси. При постъпване в организма по един от описаните три начина, те могат веднага да доведат до смърт. Специфична токсичност за определени органи означава, че при попадане в организма съответното вещество или смес могат да увредят конкретен орган, например черния дроб. Корозия и дразнене на кожата са две степени на въздействие върху кожата, като корозия е по-силната степен, както може да се използва израза изгаряне на кожата и дразнене на кожата, примерно е натриевата основа, солата каустика. Друга група е от класификацията е сериозно увреждане на очите, съответно дразнене на очите като по-слаба степен. Въздействието е по същия начин, както при корозията, дразненето на кожата, но нека да имаме предвид, че очите са доста по-чувствителен орган от нашето тяло, поради което тези опасни химични вещества и смеси са отделени в тази отделна група. Респираторна или кожна сенсибилизация означава, че при контакт с кожата или при вдишване в дадено опасно химично вещество или смес, дадено химичен агент, може да предизвика алергична реакция. Термините канцерогенност, мутагенност, токсичност за репродукцията са свързани с тъй наречените отдалечения ефект. Канцерогенност може да предизвика рак. Мутагенност може да предизвика мутация в
в нашата ДНК и по този начин нашето поколение да бъде увредено. Токсичност за репродукцията означава, че може да предизвика безплодие. Какви са основните изисквания за защита на наредба 13 от 2003 година? На първо място, работодателят трябва да предприеме мерки за установяване наличието на опасни химични агенти на работното място. Какво означава това? Като добра практика и изисквания, нормативни изисквания, трябва да се изготви списък на опасните химични агенти. По какъв начин може да обхванем наистина всички опасни химични агенти, като имаме предвид, че трябва да се класифицират, да се обхванат не само тези, които използваме, но и тези, които могат да се отделят. Това може да стане чрез изготвяне на списъци на използването в производствения процес химични агенти, както и на такива получавани от самия процес, например заварачни газове, димни отделени и други. Следващото наше задължение е да има изготвена картотека за използването на опасни вещества. Картотеката представлява сборник от информационните листове за безопасност. Задължение на вносителя-производителя е да предостави информационен лист за безопасност на български език на всеки един потребител. При наличие на опасни химични агенти, работодателят е задължен да извърши и оценка на риска за здравето и безопасността на работещите. Част от оценката на риска е и измерванията, като за тях трябва да имаме предвид граничните стойности на химичните агенти във въздуха на работното място. Това е допустимата концентрация на химичния агент във въздуха на дихателната зона на работещия за определен период от време. Наредба 7, също от 1999 година за минималните изисквания при използване на работното оборудване на работните места, също указва, че при наличие на контакт на работещите с опасни вещества, трябва да бъде извършван периодичен контрол за концентрациите на вредни вещества във въздуха на работната среда. След като бъдат направени измервания на опасните, на количеството на опасно химично вещество или смес във въздуха на работната среда, е необходимо да се имат предвид и още други източници на информация, за да бъде направена цялостна оценка на риска. На първо място трябва да се имат предвид опасните свойства на химичните агенти. По какъв начин? Дали това са физични опасности или пък са опасности за здравето? След това важна информация са данните от информационния лист за безопасност, тъй като там има също посочени и други елементи, които са важни, по какъв начин се класифицира, върху кой орган въздействие, ако имаме специфичното определение органи. Друга важна информация е степента, видът и продължителността на експозицията. Трябва да се вземе предвид и условията на работа с опасни химични агенти, както и тяхното количество. Ефектът от предпазните мерки, които са предприети или ще бъдат предприети, също трябва да се имат предвид. Не трябва да забравяме и заключението от здравното наблюдение, когато има налични данни. По-нататък ще разгледаме основните мерки за защита, които са посочени в наредба 13 от 2003 година. На първо място е необходимо да се идентифицира възможността за отстраняване или подмяна на опасния химичен агент. По какъв начин може да стане това? Могат да се получат алтернативни методики за приложение на процесите, така че да се отстрани необходимостта от използване на конкретния химичен агент. Следващия начин е чрез проучване за потенциални заместители на химичния агент, ако не е възможно отстраняването му. Например, някои почистващи химични агенти, които са с висока токсичност или са силно корозивни, могат да бъдат заменени с други, които не са с толкова опасни свойства. Накрая, преди да изберем съответната алтернатива, е необходимо да сравним съответните опасности по отношение на безопасността и здравето при работа. Следващия ангажимент, свързан с защита на работещите, е за извършването на технически или организационни мерки за предотвратяване на пожари и експлозии при работа. Този ангажимент е свързан най-вече когато се използват пожароопасни запалими химикали или пък такива, които са потенциални експлозиви. Тук е особено значение на правилното съхранение, така че, например, да се разделят несъвместими химични агенти,
осигуряване на обезопасено оборудване с характеристики, които отговарят на условията на работната среда, когато има риск за създаване на експлозивна атмосфера. Знаете, че наредба 11 е тази, която поставя конкретните изисквания за оценка на риска, изисквания към оборудването, така че да не се създават опасности от експлозия, да няма източници на запалване. Третата мярка, с която е необходимо да се предотврати пожар или експлозия по време на работа, или по-скоро да бъдем готови, така че да се намалят последиците, това е изготвянето на план за действие при аварии, така че във всеки един момент да можем да реагираме адекватно и да намалим последиците към човешки жертви, замърсяване на околната и среда или увреждане на оборудване, сграден фонд и други. Следващата мярка, която изисква наредба 13 от 2003 година, е предотвратяването на отделяне на прах при обработка на прахообразни материали. Освен това е необходимо да се съблюдава и формирането на вторични източници, по-точно да се използват методи, при които формирането на вторични източници да бъде максимално намалено. Как може да стане това? При манипулирането и опаковането на прахообразни материали е добре това да се извършва предимно автоматизирано или механизирано, особено когато имаме свободно падане, това да бъде от минимална височина. Формирането на вторични източници на замърсяване обикновено става при почистване, поради което при почистване на прахообразни материали не се прилагат сухи способи, като измитане, изчетване, изтупване или почистване с гъстен въздух. Използва се мокро почистване или вакуумни устройства. Следващата мярка за защита, която е свързана с предприемане на технически мерки, това е изолирането на целия процес или на части от процеса. За да бъде извършено това, е необходимо да се идентифицират възможности за капсуловане на целия процес или на части от него, като се обърне внимание на проблемите с статичното електричество при работа с запалими течности или формиране на експлозивна атмосфера, например от прахообразни материали или от аерозоли. Следващата мярка е свързана с ограничаване на отделянето на химични агенти във въздуха. Тази мярка е свързана с монтиране на локални аспирационни системи или капаци на открити повърхности, изолиране в отделни помещения или използване на пенители. Може да видите, например, при заваряване, прилагането на локална аспирационна система, забележете, че аспирационната система не е над главата на работещия, тъй като ако тя е над главата на работещия, вредните изпарения на практика ще минават първо през неговата дихателна зона. Една от организационните мерки за защита е разработването на инструкция или указания за безопасна работа. Наредба 7 от 1999 година изисква за всяко опасно вещество да бъде разработена такава инструкция или указания за безопасна работа. Тя трябва да бъде разбираема. Препоръчително съдържание на инструкцията може да бъде посоченото на слайда. Като информация за съставянето на инструкцията може да използвате от информационния лист за безопасност. На първо място класификацията е опасност, с какво може да увреди здравето на работещия или да предизвика заплаха за безопасността в съответния химичен агент. Какви мерки за оказване на първа помощ при аварийни ситуации е необходимо да бъдат извършени? Ако имаме пожар, кое е подходящото средство за гашене на пожар? Ако имаме разлив или разсипване, какви са мерките и материалите за ограничаване? Важни са и някои основни указания и мерки за безопасна работа, както и условията за безопасно съхранение. Те на последно място, ако е необходимо използването на лични предпазни средства, те да бъдат посочени заедно с правилата за тяхното използване. Като последна мярка за защита, ако по никакъв друг начин не мога да бъде постигната безопасност, това е използването на специално работно облекло и лични предпазни средства. За да се определи какво облекло или лични предпазни средства трябва да бъдат използвани, ние трябва да определим начина, който постъпва химичния агент в организма. Например, за защита на очите, предпазни очила, лицеви шлемове, ако имаме опасност от увреждане на очите,
дихателна защита, за защита на кожата, ръкавици, обувки или защитно облекло. Самото осигуряване на лични предпазни средства не е достатъчно, необходимо е да бъдат осигурени инструкции за употреба на личните предпазни средства, както и на работещите да бъде показано правилното използване, съхранение и почистване на личните предпазни средства. Друга организационна мярка е информирането и обучението на работещите за работа с опасни химични агенти. Наредба 13 от 2003 година изисква на работещите да бъде предоставена информация за оценката на риска, както и данни за опасните химични агенти при работа, какви стойности са измерени и какви са съответните гранични стойности. Необходимо е работещите да бъдат обучени и за предпазните мерки и действия, които трябва да предприемат за самозащита, както и за защита на останалите работещи, тъй като знаете, че Законът за здравословни и безопасни условия на труд изисква работещите да пазят не само себе си, но и своите колеги. На работещите трябва да бъде осигурен достъп до информационните листове за безопасност, както и своевременно да бъде предавана нова информация, която е достигнала до работодателя във връзка с използваните химични агенти. Наредба 13 изисква при оценката на риска да бъде направена и оценка на съответствието на предприетите мерки с изискванията на наредбата. Аз съм извадила за вас някои от изискванията, които може да се зададете вие при извършване на оценката на риска. Подходяща ли е организацията на работните процеси и работните места? Дали процесът е организиран като последователност, като съвместимост на работните места, така че да се намали вероятността от експозиция на химични агенти? Осигурено ли е подходящо оборудване, средства за защита и поддръжка е следващото изискване на наредбата. Както вече казахме, ако има опасност от експлозия, е необходимо да бъде използвано подходящо оборудване. Ако се обработват прахообразни материали, тогава почистването, поддръжката на оборудването би трябвало да бъде осъществено по подходящ начин, така че да не се стигне до вторично замърсяване. Третото изискване е свързано с ограничаване на броя на работещите, които са или могат да бъдат експонирани. Това може да стане чрез прилагане на една от организационните мерки и изолиране на съответното работно място в отделно помещение, например. Следващото изискване е свързано с намаляване на продължителността и степента на експозицията. Дали хората, които работят с съответните химични агенти, могат да бъдат отделени от процеса за определен период? Необходимо ли е постоянно тяхно разположение в зоната на химичния агент? Следващото изискване е свързано с предприемане на хигиенни мерки за предотвратяване и намаляване на възможността за експозиция на опасни химични агенти, както и ограничаване на количествата на химичните агенти до минимума, необходим за извършване на определен вид работа. И не на последно място, изискването за въвеждане на процедури за безопасна работа, съхранение и транспортиране на опасни химични агенти, да не забравяме и отпадъците, които съдържат опасни химични агенти. Тук е момента да спомена и за наредба за реда и начина за съхранение на опасни химични вещества и смеси, която поставя конкретни изисквания по отношение на организацията и процедурите, свързани с съхранение на опасни химични вещества и смеси. Здравото наблюдение на работещите с опасни химични агенти е важно, тъй като това може да ни даде предварителна индикация за проблем. Наредба 13 изисква за ранно откриване на заболявания или увреждане на здравето в резултат на въздействие на химични агенти да се извършват периодични медицински прегледи, съответно и изследвания, съгласно наредба 3 от 1987 година. Част от изследванията са свързани с определяне на биомаркери. Изследването на биомаркери за експозиция или биомаркери за ефект е посочено в наредба 13 от 2003 година, като в приложение 2 на наредбата са посочени конкретни химични агенти, при които има задължение за подобно изследване. Нека все пак да кажем какво означава биомаркер за експозиция или биомаркер за ефект. Биомаркер за експозиция е химичният агент или негов метаболит или метаболити,
определени в биологични среди – кръв, урина, слюнка, пот, соци и други. Биомаркер за ефект е биохимичен, физиологичен или друг алтернативен показател, чието отклонение от референтните стойности са свързани с въздействието на даден химичен агент в работното място. Както виждате, в приложение 2 на наредба 13 са посочени биомаркери за експозиция или биомаркери за ефект в експозиция на ацетон, бензен, винилхлорид, олово, серовъглерод и други.